Мистерията в Царичина и връзката с паранормалното. Дупката в Царичина, малко село близо до Костинброд, остава една от най-мистериозните и широко обсъждани теми в съвременната българска история. Всичко започва на 6 декември 1990 година, когато Генералният щаб на българската армия започва секретна военна операция под кодовото наименование Обект номер 1. И началото и първоначалната цел. Идеята за изкопа идва от местния екстрасенс Димитър Начев, който твърди, че край селото е заровено съкровището на цар Самуил. Военните, предвождани от генерал-майор Любомир Динев и подпомагани от екстрасенса Елисавета Логинова, бързо променят хипотезата си. Логинова започва да получава извънземни послания, тъй наречена психография, от цивилизация, наречена Роро. Според нейните контактни записки на дъното на изкопа не се намира злато, а първият човек или двуполовия същество наклонена черта Адам, създаден от извънземните преди милиони години. Операцията. В продължение на близо 2 години военните копаят спираловиден тунел на ръка, без тежка техника, за да не се застраши артефактът. Дълбочина. Изкопан е тунел с дължина над 160 метра и дълбочина около 70 метра. Феномени. Участниците съобщават за необичайни явления, неочаквани светлини, енергийни бариери, странни сиви плочи, които счупват свредлата и усещане за силно психическо напрежение. Феноменът феномен. Елисавета Логинова изписва хиляди страници с странни, неразчетени и до днес иероглифи и символи под чуждо диктовка. Краят на експедицията. През ноември 1992 година, под натиска на обществеността, огромните разходи и нарастващия скептицизъм, правителството и Министерството на отбраната прекратяват операцията. Комисия от учени от БАН проучва обекта и го обявява за абсурд, без никаква научна или археологическа стойност. Дупката е бетонирана и засипана, а входовете са запечатани. Теориите и наследството. И до днес около Царичина витаят десетки теории. Конспиративна. Вярва се, че военните са открили нещо прекалено опасно за човечеството и са били принудени от външни сили да запечатат входа. Рационална. Експедицията е била плод на масова психоза, некомпетентност и наивност от страна на висши военни в хаотичните години на прехода след 1989 година. Психотронно оръжие. Посочва се възможността за изпитване на нови методи за контрол на съзнанието или експерименти с паранормални явления. Ако ви е харесало видеото, моля харесайте, коментирайте и се абонирайте. Така ще ме насърчите да правя още интересни видеа. Благодаря ви.